Да, верно. Ще се спалиш ли? Да, верно, спочваш. Аре, така почва. Искам кликти, Макси. Макси, давай, давай, давай. Ама да ми скриеш нещата, ей. Може ли три? А? Три може ли? Три, да. Аре, три за късмет, само давай. Само с гащи. Не, без гащи, ечка. Що спориш с мен? Дума? Добре, няма. Давай, давай, без гащи, без гащи. Давай. Ама не, обърни се, обърни се. Обърни се, обърни се. Дигни пантона. Дигаш, дигаш. Айде. Ама дигни си бузата и тичай. Я почи си бишчики. Почва, ще така. Не, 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 да си го хванеш. Да си го хванеш? Да. Ама дигаш бузата. Ма дигня. Хубаво. Добре, айде стигам. Айде още, още, още. Още, още, още. Грейте ме. Да. Глей за кива. Ара буди си вчера. Имаш 5 минути. 5 минути. Дай се малко. Да ми пачки буди.